И какво са хора, днес ще играм с Поко. Трябва да го максаме само, но да. И правим опенинг на Charles Drop. Епик. Митик? Не, епик. Окей. Играм с Поко. Само момент. Опа. Това. И let's game, bro. Time to paint the town with sound. Let's go! Пич, тука. Набито, дай. Every battle of beat. No time for wannabes. This song is for you all. Беше спаран лицето на земята от Поко. No time for Не wannabes. видим. Може би това е просто. What? Let's jam. Бързо, бързо, бързо! Go. 1-0. Yo, the street's my stage. Сори за музиката, просто е копирайтната. All my heart canvas. Every battle of Ще да не се хилваш. Няма да ме убиеш, ти какво ще мислиш? Аз съм Поко. Аз така го казвам, че едно това е бролер, който е легендари, ама да. every wall's a canvas. Every battle a beat. Ара Мортис! Дружби! Let's take this match with some music. All my heart. Май не трябва да ръшкам тук. Пич, защо го използва това? Yo. Чил, бро. Stay tuned next time. Hit me with that beat. GG. О, добре, той не е към мен. Пас. Пиш. Пич, пас. Ти се губаш с мене. Ти се губаш. Това е да си нуп. Yo, the streets. Nice, you broke my guitar. Трябва да биеме, трябва да биеме. Не можем да не биеме. Song is for you all. GG. Виктория. Watch me work. Виктори. Let's riot. Дигнах Поко. Кул. Prestige 1. Поко. Не мога да вдигна Кенджи. И това ще от мене, хора. Чао.